Здравейте, от Ловни стоки. Днес ще ви представя професионалния комплект за почистване на балкан, който съдържа в себе си 2 броя шомполи, 3 четки за почистване с различна твърдост, метални протриватели, меки протриватели, накрайници за пачове и за VFG-та. Също така има шишенца да се слагате различна течност за почистване. И нека сега да разгледаме малко по-подробно какво представлява самия комплект. Нека започнем с шомпалите, които са 2 вида, различна дебелина, за да може да покриваме доста голяма част от калибрите. Имаме 3 вида четки. Едната е с месингови нишки, имаме с пластмасови и с от неръждаема стомана. Също така металните протриватели, които покриват доста голяма част от калибрите. Имаме за пистолет, имаме за гладкоцевни, имаме и за карабина. Същото важи и за меките протриватели. Също има за пистолет, за гладкоцевна, за карабина. Имаме накрайници за доста голям избор от накрайници за пачове, също така и за тапички за почистване. Имаме протектори за шомпала, за да може да не нараняваме цевите. 2 шишенца, в които може да си прелеете течност по ваш избор за почистване, или просто може да си закупите компактните балистоли или Бортек. Това е от нас, Ловни стоки БГ.